Bulgaria. Ni hao, Bulgaria. Te quiero mucho, Bulgaria. I adore Bulgaria. Я очень люблю Болгарию. I love Bulgaria. Ich liebe Bulgarien. J'aime beaucoup la Bulgarie. Io amo la Bulgaria. Me encanta Bulgaria. Bulgaria, me encanta. Ich liebe Bulgarien. I love Bulgaria. 我爱你，保加利亚。Bulgaristan'ı seviyorum. J'aime la Bulgarie. Видеото, което видяхте, уважаеми зрители, е част от една прекрасна инициатива на чилиеца Даниел Монтильо, който дълги години живее в България и не крие любовта си към нашата страна. Целта на инициативата е да запознае света с родината ни чрез видеопослание на хора от всякакви националности, които харесват и обичат България, както и вие сами се убедихте. Както вече казахме, Дани Монтильо е един от тях и сега самия той ще ни сподели повече подробности за този проект. Този слънчев ден го срещаме тук на хода на Морската градина, до прекрасния надпис Варна. Здравей, Дани! Здравей, здравей, Иван! Нашите зрители те познават добре от предишните ти гостувания в нашето предаване, неведнъж с различни инициативи и проекти, по които работиш. Сега обаче сме тук, за да ни разкажеш малко повече за този видеопроект. Как се зароди идеята и каква е неговата цел? Идеята се роди, защото виждам, че има нужда от позитивизма, има нужда от цяла свят да познава България, който е красиво место, една уникална държава и всичко, което сме извън, идваме извън България, го виждаме много, много лесно. Искаме това да може и повече хора да го разбира, да го вижда, да идва и да се радва на този красиво място. Да. Как се зароди самата идея? Кога така ти дойде, че може да направиш подобно хубаво нещо? Аз идеята от време ги мисли, но се притеснявах много. Нали? Казам, искаме 100 чужденци, да казвам, аз обичам България, всеки на собствени си сик. Казвам, дали хора ще се ангажира, дали хора наистина ще го приема и се притеснявах. Един ден казвам, айде няма да се притеснявам повече, ще питам, кой иска, иска, кой не иска, не иска и да го промотираме. Един, както горе, може би социален експеримент. Да промотираме България, да виждаме дали хора го харесва, го приема добре и са моя радост, хора се ангажира, ентусиасирани се и участва. Видяхме, че доста хора са се включили в тази инициатива, в клипа поне, който видяхме. Колко хора обаче? Имаш ли представа колко човека се включиха? От какви националности? От много държави разбрахме. Много, много държави, много интересно. Има най-странна за мен от Тайландия, от Индонезия, от Фарое Айланд, който въобще е за първи път, да, Фароски Айланд. И насякъде, нали, Англия, Германия, Италия, Южната Америка, насякъде от Южната Америка, от Гватемала, Мексико, Чили, всякъде Европа, Дания и Норвегия, най-различни Китай, Русия, Индия, направо и Тайван. Много, много хора и бяха супер весело, много се радвах аз да хора да участва там. А всъщност те са заснемали видеопослание и ти го пращат на теб? Да, повече сами се снима и ми праща на мене и аз ходя и да питам на някой дали има желание да участва на този социален проект. Интересно е в разговорите ти с тези хора, които са участвали в този социален проект, какво ти казват? Те споделяли са какво им харесва тук, какво не им харесва? Да, да, да. Много интересно ми било и най-интересно ми било, че само един човек казвам, аз няма да участвам. Аз говори с много хора, нали? Да намерям 100, трябва да говори с много хора. Хора там срамесливи такива. Само един ми каза, аз няма да участвам, защото не обичам чак толкова с България. Да, само един. Да може да казвам от 300 човека, с които сам говори, само един каза, аз няма да го направя, защото не ме е кеф идеята. Но всички други, да, с удоволствие си го направя и така нататък. Всъщност, доколкото разбрахме, този клип е промотиран и от Министерството на туризма. Да, само е радост. Министерство на туризма там с страница Visit България е качал видеото там и то си е супер, защото да, много по-голям аудитория. То си, аз, който ми познава мене, никой не ме познава. Да. На тях всички ги познава и всички посетяват тяхната сайта. Но искам да казвам, това не е
аз организирам само нещата, нали? Всички участват си, всякой го прави това. Аз само ги монтирах и давам идеята, не е повече. Което не е никак малко, между другото. Само тук гости на Варна ли се включиха в инициативата или от други краища в България? Но, от други края от България, от София, да. И дори някои хора избан България, който се е живял тук, или който живее тук и в момента не са в България по някоя причина. И там каза, искам аз да участвам, ще пратя от тук, от Финландия, един, който ви изпрати. Сега на сайта Foreigner.bg видяхме, че така има и клипове с обяснения за самите чужденци, които са тук, как по-лесно да речем да си извадят лични документи и така нататък. Може би в този ред на мисли, какви са основните трудности, с които се сблъскват чужденците в България? Трудности, първо е езикова бариера, всяко идва от други край, където не се ползва кирилица и така нататък. Но повече има някакви проблеми. Да казваме точно един проблем, който се сезваме редовно. Ако някой има шофьорска книжка от друга държава, който е извън Европейски съюз, тук по принцип не може да кара кола. И дори да имам книжка, тук трябва да карам цял курс, да мога да се вземам шофьорска книжка българска. Ние казваме, защо да не стане, кой има шофьорска книжка от друга държава, тук е само да се заведе на изпит и да се провери дали може или не може. А да не изкарва цял курс. Цял курс, защото един курс е 800 лева. Да, че сега ще ги увеличават. И сега се ги увеличават. Други трудности, които виждаме е пак, когато извън Европейския съюз, ти ако си от Европейския съюз, идваш тук да живееш в България, да се извадиш лична карта и такса, който е към това, са 10 лева. Ти ако си извън Европейския съюз, са една година струва 500 лева. Който, добре, има други, трябва да се прави други следване, да се вижда други неща, но мисли 500 лева са повече хора, които идва са млади семейства, млади хора, е много пари и ако може нещо по този въпрос да се одобри, ще е много добре. Нали ще олегнява на хора, да не е всяка година, да е всеки две години, да не е 500 лева, да е 250 лева, нещо такива ще помогна много. Облегчение всъщност. Да. Правят ли се някакви крачки в тази насока, действия? И още не можем да се организираме както трябва. Мисли, то си е първата стъпка, са то си да може да всички да каза какво мислиш. То е трудно, нали? Всички, има 180 държава в свят и най-малко има, че и се е тук в България. Да се обединим всички, няма да е лесно. Но проблеми са горе-долу всички, нали? Проблема са, да казвам, ти може да живее. Има хора, които има право да живее тук в България, но няма право да работи. Е парадокс и е много трудно. Как ще се издържа далеко? Да, как се издържа семейство, как се издържа то си самия човек, тогава става много трудно. Може политици, въобще не са чувал са такива проблеми, то си са стари закони от едно време. Па сега нещата се променява и надяваме се и ние да и това да се промени са по-добро. Да, но наистина аз го пожелавам. Сега е много интересно, всъщност ти си ни разказвал, но отново да напомним на нашите зрители, ти също как дойде, кога дойде в България и как се влюби в нашата страна? Аз дойдех тук в България преди 15 години и жена ми е българка. Един път идвахме тук на Свети Константин Елена. Една ваканция, едно лято, горе-долу като сега време, топло, красиво, видях България и веднага се любих и казах, аз мога да живея там. И дори искам да живея там, защото е красиво, защото е спокойно. Виждам тук бъдещето, тук може да има семейство и да се грижа с децата по много, много нормален начин. Нали, децата. Тук виждаме децата, тук на морската градина, родители са децата, има още семейства са близки и това е, аз мисля, че е супер, много е важно, нали? Не всичко е пари, не всичко е работа, важно е да има остров, да хора да може да се чувства спокойно, да не се притеснява. Аз идвам от Латинска Америка, нали? Там има кражби, има такива проблеми, които тук много по-малко се вижда. И мисли, че това факт трябва българин повече да ги оценява.
Много поука има в твоите думи. Каза, от 15 години си тук, занимаваш се с много различни неща. Както казахме, гостувал си ни неведнъж с различни инициативи, проекти, приложения, апликации. Сега с какво се занимаваш в момента, освен видеопроекта? Има ли други бъдещи проекти, които мислиш или по които работиш? Имам един интернет страница там, да, който има и социал медиа, където правиме съдържение са чужденеци, които живеят тук в България, да може да се интегрира по-лесно, да може да разбира какво трябва да се направи. Това е на английски, на български и на испански език. Тогава хора, чужденеци, които идват тук в България, да може да се ориентира как се скара шофьорска книга, как да се прави списък, как да пишат децата на училище, как да се има личен лекар. Са много въпроси, които всички чужденци, които идват тук, ги има. И ние се надяваме да може да помагаме, да отговаряме на този въпроси, който хора има. Някое ново приложение, апликация да очакваме ли така от теб и твоите съмишленици в най-скоро време? И искам, на мене ми се иска, нали, но в момента 100% сам сайт с Foreigner VG. Има още много, който искам да направя, искам още много да расте инициатива. Искам да виждам някои формули, да може да обединим повече на чужденеци, които живеем тук в България, да може да сме полезни са България и на нас да стане малко по-лесно тук да живееме, да стане България, да вървим по-напред заедно всички. Така, да кажем, че твоята сестра също е един наш голям приятел на телевизия Черно море, гостува и тя е художник. Какво прави тя в момента, нека да кажем? Някоя нова изложба, подготвена? Да. Сега благодаря, че питай вам, благодаря. Сестра ми сега приготвя една изложба на Борец Балчик. От 5 до 18 август на Борец Балчик се има изложба на сестра ми Паула, който там ще покажа новите картинки. Тя е художника, картинка рисува, много красиви. И искам да поканя на всички, да може да ходя там, да ги вижда там на живо. То си е на най-красивото места на Борец Балчик, там където било резиденция на кралица. И там има една красива сала и си има една красива изложба от картинки към чилийски натироамерикански стил. Уникална възможност хора да виждат такива работи. Ето сега анонсирахме за тази изложба, така че всеки, който иска, има желание да отиде да я види. Да, ти си фен на футбола, нали така? Да. Знаем. Чили, как ще коментираш сега представянето им на Копа Америка на твоята родина? И ще го коментирам като слабо представане. Нали? Полуфинал стигнах. Полуфинал, четвърто място, но едно да играеш добре и да паднеш, другото е да играеш горе-долу и да се класираш до полуфинал. Да. Не видях аз такива хубав футбол, който сме видял предните години. Но надяваме се, че се връщаме там. До година пак ще има Копа Америка, така че... Добре, може би на края на нашия разговор да кажеш твоето послание към всички, към българите, към варненци. Какво е твоето послание към хората? И моето послание с хора е всички да сме по-позитивни, да гледаме на позитивни нещата, нали? Виждам фейк нюз, такива, няма туристи, няма никакви туристи в България. Гледаме тук пълно с туристи. Гледаме тук на страна пълни с хора, които се направят снимки, които се радва на този красива държава. Не бъдем негативи, бъдем и позитиви. Това е от мен.